gestellt. Receita de gambit. Da cá. Diz-me por que há uma receita agora. E diz-me por que há uma lâmina de ouro. Diz-me de lâmina agora. E diz-me de lâmina de ouro. Diz-me. Me de lânina de ouro, a receita de gardita, a sefária me cracada e me diz-me a lássana. O que pus que me de lânina na poda, do que trago na gore, se vira me cracada. E se não vejo, me se espraga em grão. Издишваме, отпускаме тялото с леко, така главата да отиде към коленете. Вдишваме отново с изправен гръб. Издишваме, отпускаме дланите на пода. Висок планк. Издишваме коленете на пода. Образуваме прав ъгъл с коленете и таза и издишваме Анахата Асана. От тук при вдишване поглеждаме напред, пренасяме тежестта на тялото напред в нисък планк. Издишваме, отпускаме корема, оставаме в сфинкс. Вдишваме нагоре. Издишваме, отпускаме брадичката към гръдната кост. Вдишваме нагоре. Издишваме. Отпускаме тялото, ръцете напред. Вдишваме. Поглеждаме напред, поставяме длани точно под раменете и повдигаме тялото нагоре за куче, гледащо нагоре. Издишваме, куче, гледащо надолу. Вдишваме десен крак нагоре. Издишваме, свиваме коляното. Вдишваме крак нагоре, десен. И отвеждаме коляно към гърди. И стъпалото на десния крак остава между двете ръце. Отпускаме левия на пода в Анджане Асана. Тук вдишваме, а на издишване се навеждаме към опънатия десен крак. Вдишваме. Издишваме, навеждаме се към опънатия крак. Вдишваме. И на издишване, десен до ляв крак, подреждаме коляно и таз в една права линия. Издишваме Анахата Асана. Вдишваме в нисък планк. Издишваме, отпускаме корема, обръщаме стъпалата и оставаме в сфинкс. Вдишваме нагоре и издишваме брадичка към гръдна кост. Вдишваме нагоре. Издишваме, отпускаме лицето на пода, ръцете напред и издължаваме тялото. Поемаме въздух, поставяме длани точно под раменете отново. Вдишваме в куче, гледащо нагоре. Издишваме в куче, гледащо надолу. И сега левия крак тръгва нагоре, вдишваме, на издишване го свиваме в коляното. Вдишваме левия крак нагоре. Издишваме коляното към гърди и стъпалото между двете ръце.
десен крак на пода, ляв крак в Аджани Асана. Тук вдишваме. И издишваме чело към ляв крак. Вдишваме Аджани Асана. И издишваме чело към ляв крак. Още веднъж вдишваме в Аджани Асана и на издишване левия крак отново отива до десния и остава коляно и таз в една права линия, а на Хата Асана. Отново при вдишване поглеждаме напред и преминаваме в нисък план. Издишваме, отпускаме корема, обръщаме стъпалата в свинкс оставаме. Вдишваме нагоре, издишваме брадичка към гръдна кост. Вдишваме, издишваме брадичка към гръдна кост и отпускаме отново тялото на пода и оставаме за вдишване и издишваме. Вдишваме, поглеждаме напред, длани под раменете и при следващото вдишване натискаме дланите и повдигаме в куче нагоре. Може да останете с колене на пода, както ви е удобно така. Издишваме куче надолу. Десен крак напред, ляв до него. Вдишваме, поглеждаме напред, издишваме, навеждаме се напред. Вдишваме с половин гръб и от тук поставяме длани пред гърдите, разтваряме краката и отново спускаме в маласана. Поставяме на издишване дланите на пода, събираме стъпалата лекичко, вдишваме, издължаваме гърба напред, издишваме, навеждаме се хубаво напред, докъдето можем. От тук вдишваме ръце нагоре, събираме ги над главата, издишваме длани пред гърдите.